Тръгва. Засилва се. Пичове, нашето приключение продължава. Бяхме на гости тук на Саки. Стиваме за едрите пастърви. Дали ще се капотясаме или ще счупим рекорд, ще разберете след малко. You broke 5 clunks. 6. This is broken. Also this is broken, but... You broke 4 rods for a year. Shimano Beast Master One Piece. Yes. One piece broke. Also Kenzaki broke. This all broken. These are from this gear, all of them. Big cats? Yes. From my mistake, but... but from fish? One time fishing. One time fishing. I was on the belly boat, I have it like this. The big catfish bite and I strike from here. You must strike from here. Yes. Take all the... Yes. I strike from here. Here, this is the spot. Ето хвана първата риба, хора. Първия каст. First каст. From the small one, 2 kilo. Първата риба хванахме тук на езерото на големите риби. Добре, че ще я дигна. Няма да я дигаш, бе. Как ще я дигаш, бе? Утре си. Я дигай, бе. 2 kilo. Не, 2 kilo, 1 kilo. Не, я дигаш, си счупиш въдицата. Чупиш въдицата! Дай го, какво прави това? Казах ти, че си счупиш въдицата, бе! Откачи се, откачи се! Първата риба и се откачи! Хора, имаме вече 2 риби. За съжаление, водата е пусната и не може да слезем долу, където са рибите и трябва да мятаме от високо. И само ако хванеме нещо голямо, тогава слизаме. Мятат се воблери по 100 мм и нагоре. Лова ги със штукарката, защото тук първо, че има големи риби, второ, тия воблери по 100 мм трябва да се туичват с нещо. С пастърва джийката не става. In the middle one pipe, yellow. Morning. Yes. I got many Amur pipe. Amur pipe. This size. Small one. Small one. But you saw the species. My guide says, we know a very good place, we will catch big ones. We take the ship at the evening, we pass. The next day we was at a good spot. He told me here we catch 30, 40, 50 a day. Every cast one... Amur one pike. Yes. It's one entrance to a smaller river. Yes. At the entrance there, we cast half day nothing. The pike was not there. And you don't have... I don't have a photo. You don't have a photo of Amur pike. We catch many. Yes. Какво ловят трофейните пастърви? Мятат дебели въжета във водата, чакат ги да клубнат и след това на следващия ден ги изкарват и ги застопоряват тук. Намерихме още, може би, 4 или 5 такива капана, така че шансовете ни за голяма намаляват. Закачихме 2-3 дребни, имахме няколко кълванета, но шансовете ни за трофейна риба намаляват. Както каза Сакис, като се ходи и за таймени, както каза и Мънков, за такива големи риби се ходи по една седмица за една риба. Ние не сме свикнали на такова нещо. Искаме да отидем и да хванеме с първото хващане. Обаче явно ще трябва да се потрудим и ще ни трябва и доста голям късмет съответно. Защото ще се наложи да я хванем за един ден и след това се връщаме при щуките да хванеме пък много или големи щуки. Уникално място сме, уникална е реката, обаче въобще не виждаме риба, хора, така че търсенето на големите риби продължава. Ето, слизай тук надолу, дето след това и тук е вляво. Течението, малкото вляво от него сега е там в тихото. Аха. Търви не открихме, но открихме подводно селище. Сега ще ви преведа в подводните къщи. Вижте за какво става въпрос. Ето, тук живеят шараните. И пастървите. Ей, това е уникално дърво за аквариума. Някога това е било село, но язовира го е потопил. Сега водата е доста надолу. И сега отиваме към другата къща. Има следи от животни. Пресъхнало е скоро, защото почвата е още мокра. Сега отиваме в тая къща, която ви казах е там. Да се влезе да се види. Да. Няма нито следи от охлюви, нито следи от миди. Аз ако бях риба, е тук щях си живее. Перфектната къща. Оп, да си спинингувате тук от балкона. It
fish? It's not a fish. It is fish. I told you. Oh, it's a lure coming. It's not fish, bro. Hey, it was something. It's not fish. Цецо фара. I can't feel it, че виж. Yeah, can't feel it. No, it's not fish. Първата риба. Чуп, чуп. Yes. Ей, не сме капуме. Е, това ли е 20 кг-овата пастърва, Цецо? Е, за сега това? За сега. Като не искате да влачите, това 20 ще... 20 кг пастърва. Ето я. I told you. I told you. Now we can go. Положението е мега зле. Нямахме абсолютно никакъв успех днес с пастървите. Ударихме тотална града, така че се връщаме обратно при штуките. Там поне имахме успех, за разлика от трофейните пастърви. Или са изядени, или нямам идея какво случи, но не хванахме. Обикаляхме цял ден като откачени, закачихме две риби сутринта и това беше за целия ден. Отиваме за штуки. Ейте, твичери, днес сме последите на огромна штука майка, която тежи над 15 кг. Виждана е няколко пъти в това езеро. Изяжда мъжки штуки. Вчера видяхме нахапани еткива штуки от тази гигантска риба. Местните казват, че са я виждали как яде патици, да се надяваме, че днес ще я хванем. Взел съм най-яката въдица, която имам, Black Force. Тръгваме по следите на това чудовище, May the Black Force be with you. Ай! Ето го, Исакис. Брат, тая е голема. Две мъжкарчета и една женска. Е така, съм и гол за гол, па нека да са писалки. Знаеш какви са борбени? Чакай, пиле. Айде, стреги. Ново и старо. Мале, е верно, бая са го били. Може би има риби влезли вътре, сега ще проверя с плитко газеш воблер дали има риби в е това плато. Чакай, че ще го изплюе. Къде ги убили? Майка! Малка, а ти такава не си фарал. Нищо не съм звънял. Не бе, не се знае дали е по-изгодно. Ех, му. Лабът ще отговоря по телефона. Е, моята повтори, аз се видях как се меткаше зад примамката, ама. Да. Мет си ми фанах. И тая е хуба. А не бе. Лова, штуци. Да, бе, всаки сме. Тука ни води по някакви села и паланки. Ще му предам, да. Тия малките трябва да внимавам как ги засичам, защото Black Force направо я е разцепил 3 см от засечката. Но очаквах голяма риба. Тръгвай си. Ема. Тука са влезнали дребни. Ей, как тръгна мръсно. Как... Чай да ги изпързавам. Тия румка голяма е! Кепа! 6 кило! 6 кила! Нема, закачила се странично. На поинтера. Е, малка, да. 65-70 см. Байко, как скача това. Да. Е, не. Аз очаквам тук, нали се сещаш? Очаквам като оня крокодил вчера. Оня огромния крокодил. Хубава риба, ама... Не, мушка и хапана. Мушка и хапана и... Отнатая ли? Да, ти лут ли си? Чакай да фанеме голяма. Какъв локейшн ще сменяш? Е, това е пойнтера, то е белия. Тук стотицата на това място, не знам, що я харесва толкова. Ето я супер рибка. Айде обратно. Сега ще избяга с 300, гледайте само как ще скубне. Бум! Но не, няма ги големите. На това място трябваше да има само огромни риби. Миналия път, ако не сте гледали видеото, го вижте, хванахме две. Но огромни штуки. Сега ще се провериме тука. Но са влезнали дребни риби и големите не могат да се доредат до малките. Въпреки, че мятаме от един час и хванахме само две. Търсенето на крокодилите продължава. Стосахи схвана най-голямата штука до момента. Сега се надяваме да успеем да хванем някой монстър. Аз този път реших да влеза директно с гащеризона, да ги търся по ръба,
защото като се мята вертикално е доста по-трудно, отколкото ако мятате по ръба. Ще ги пробваме тук в плечините, ако са влезнали големите щуки да се хранят. Ако не, влизам навътре в езерото. Пожелайте ни успех! Първо мятане! Трофейна! Марионетката направо ги разпука. Още не е хубав. Вижте как е взела при мамката, затова слага металния пол. Сега ще ви покажа нещо интересно. Но, беби! Вижте как е хванала воблера наобратно. Реално воблера е идвал отпред и тя го е хванала и така ви сгъва полуда. Вижте колко малко тая штука сгъва целия воблер и целия повод. А е бебе щукле, което е около кило. Голяма штука, 2 кила, ви сгъва воблера и повода до тук, ако го хване по този начин напряко. Вижте, това не е често срещано явление, но когато се случи е доста неприятно, защото дори и малка риба може да ви изяде повода. Избяга! Да, много има поне удара, явно камерата е работила и когато съм натиснал е спрява. Фак, това беше най-хубавата риба. Нищо, продължаваме. Поне им оцелихме при мамката и цвета. Не, бялата стотица. Върви плитко, извънш става вуп, като един канал. Миналия път рибите, оп, нещо имах почукване. Да, ударих ръба. Е, там бяха рибите вътре, сега са влезли тук в канала, тая трета явада. Едната там, едната там и едната там. Три штуки от едно и също място. Мисля, че намерих хубаво място, на което мога да влезна и каменисто. Мисля, че тук е спота и сега вече мога да мятам. Чухте я вие как шляпа и веднага и метнах и я хванах. Хубава риба. Хубава риба, само и шляпа, веднага след като и метнах и взе. Там е по-дълбоко и сложих само поинтера и веднага ме взе. Не знам колко е голяма, но се бореше добре до преди малко. Да, ето вижте как е готнала поинтера, хубава штука. Много хубава штука. Е, тая рана ми е точно от тук, отзад от хилета, като ги фанете имате един кокъл. И тая рана ми е точно от там. Айде, ти почти се освободи самичка. Затова е хубаво да имате ръкавици или изобщо да не ги пипате като ги откачате. Айде. С мятането я взех е там от канала. Сега ще проверя, защото мисля, че тръгнаха да влизат в канала. Сега ще видя дали ще успея да хвана още някоя там. Това, което е важно да знаете, се ослушвате и да четете по водата. Следите движение, къде ще подгони, къде ще плясне, защото ако не бях видял и ако не бях обърнал внимание, точно два пъти, въобще нямаше да разбера, че това е риба. И щях да я изпусна, нямаше и да я хвана. Е там удари на ония остров, точно в началото, но без проблем стигнах с кастинг до там и ковнах рибата. И отиваме да видим дали има риба тук. Не, няма растителност. Няма и риби, ще мине напряко и да отида от другата страна на острова. Ето там се надявам да хвана нещо по-голямо. Пръчката от тук ще излезе штука. Знае си. Точно линията по край острова. Успоредно. Хубава штука. Отново хубава штука към 60 см. Но нищо от това, което трябва да хващам. Ле-ле-ле-ле-ле. Много силна риба. Много силна риба със страшно мятане. Телефона свърши, така че само кадри от GoPro-то. 55-60 см. Как бяга! Аз се чуда защо не кълвата, те са влезнали вътре. Намерих ли ви аз? Хубава штука. Хубава штука. Ле-ле-ле-ле. Хубава борбена штука, отново на понтера стотицата.
Няма да я хващам с тази ръка, защото вече ми е доста ранена от щуки. Ще я хвана с другата тук отзад за врата. Е тия страхотна риба на Pointer 100. Вижте за какво става, просто като въдицата ви е твърда. Така пробиват твърдата паста при засечката Black Force, че после не мога да я откача. Направо я щупила челюстта. Още една, набарай ги тука в приткажа са. Не са на дълбокото. Страшен кеф. Та мисля, че е много мъничка обаче. Забета шада добре. Страшна, страшен кеф. О, взела го е целя. Взела го е целя. Ония момчета нещо ръмжат. Недоволстват, ама зрители. След малко ще спре да кълве обаче. Ето я на любимия беташат. Беташайнера ми се щупи, но беташада остана. Искам само да ви покажа какво се случва на щуките. Щуките са малко като богомолките хора. След като си свършат работата, това е машкарче. И след като щуките си свършат работата, фърлили са си хайвер едно от друго. И вижте какво се случва. Това е от женска щука. Това го е направила женската. След като мъжкия си свърши работа, женската го килва по този начин. Айде сега да връщаме щуклето и да пробваме за още. Иначе воблера вижте го какъв е. От едната страна сребрист, от другата златист. Същата примамка е. Подобна примамка като тази, на която лови Румен. Само че той лови на марионет Минова. Пак от едната страна златист, от другата сребрист и има много яка игра това нещо под водата. Идеално. Залеза на щуките. Може да се абонирате тук. Предишното видео може да видите тук. А тук може да видите Black Force. And may the Black Force be with you. И станете член на канала за още такива видеа. Ай и до скоро!